Новата обща селскостопанска политика ще се стреми към смекчаване на климатичните промени, опазване на водите, защита на почвата и биологичното разнообразие, устойчива и намалена употреба на пестициди, засилено хуманно отношение към животните. Тези важни цели могат да бъдат постигнати с прилагането на новите екосхеми. Финансово ще бъдат насърчавани дейности за биологично земеделие, поддържане и подобряване на биологичното разнообразие и екологичната инфраструктура, запазване и възстановяване на почвения потенциал, намаляване използването на пестициди, екологично поддържане на трайни насаждения, екстензивно поддържане на постоянно затревените площи, поддържане и подобряване на биоразнообразието в горски екосистеми, разнообразяване на отглежданите култури. Екосхемите в новата ОСП за по-голяма устойчивост на земеделието.